Коста, хора, аз съм Кихия, това е втори епизод на просто геймплей или епизод 1. Да, Древър Сан Франциско. Да, знам, че играта е малко старичка на 2-3 години почти, 3 години почти, но все пак, ето готина. И аз малко съм стигнал по-напред, т.е. не съм в самото начало, на втора глава съм. Само заради вас! И само заради вас! И само заради вас! Ако я искате да снимам на нея, ще почва от начало. Да, ще покажа играта, само едно сцене тук от главните мисии. Карам аз, Адмирал Мартин. Предени. Ръв. Ръв ли е, който е там. Пак аз съм Мартин и не го даде някой. Той значи не помпа. Не помна, не видях. И сега ще покажа моите много добри умения като шофьор. Като започваме с целувка със стената. Да, само да намаля малко звука, че може да не се чувам. Е, така. Така, се надяваме, че е по-добре. Уу! Ох! Да, точно това исках да направя. Та играта си е доста готина, има много коли. Добре се управляват също така колите. Има всеки челенджи. Какви ли не прости, тук просто много. Върткал съм вече играта, поне историята на играта. Всичко може да не съм мимвал, но това не е важно, важна е историята, разбира се. И ако почвам поред съм тази игра, съм ще минавам историята, а не отделни глупости. И извън кадър ще си купувам нови коли, такива работи. О, това беше близко. Джънк Монки ли? Я мотвай. Аз карам, не ти. Що бе? Ма, и аз съм бил мимо, и аз съм виж тебе си. Ще погледаш в огледалото, че се оплаш. Еее, добре бе. Мани се бе. Уу! Та количка била хубава, може е купа. Но аз нямам толкова пари за купа. Аз не знам и колко струва. А! Но ако събера пари, ще ти... пари, не пара. Ако събера пари, ще ти купа ръфа. Това е доста яко. Къде челенджи ли... челенджи я пробвах я... доста готия. Цяло на номера. Ето ръв. О, той струва 35 000. Аз си взема моята любима и кола за сега. Да, почвам тази. То точно най-любимата ми не е такава, предишния модел. R34, не R35. Но все пак и това е добро. А сега... Тоест не това. Мапа. Нещо... А! Зад нас има... Зад нас има такова предизвикателство някакво. Уоу. Ааа! Бум! Бум! Точно така. Да, знам, че мога да прескоча направо на него, ама... Айде са. Така е по-забавно. Сега... О, това ли бе? Аз нощ се опитвах да го мина, но нещо не можах. О, аз верно, че исках тая кола си купа. Да. А, играта само да кажа, че максимални настройки. Поне текстурите и ти работи. Ванс ли там, какво се казва и това е на... съм го включил, само без антилайзинг. Че от него... играта... не ми понася добре.
върви с 30-35 копса, без да снима. А по принцип, така без да снима, върви с 60, са 45-50. Но пак е добре. Изключи и ония фанс, който не знам за кое. Все още ми върви по-добре, но предпочитам да се включим, не знам какво прави без това. Това кола искам да си купа, защото е предназначена за дрифта с такава. В тази игра дрифт е едно главно нещо. Има и една мисия, де трябва да дрифтиш, един челендж де. Тук трябва да правим горе 30 секунди. Сега виждате, че няма да успеем, но на финала има така нещо като наградка, така се нарече. Така, там е финал. Това повече не може да дигнем. Гати пунктяк. Ето го! О, 40 и кусор направих. 44. Сами дай 20к, бас якото. Имам за руфа. Си го купа. Чот ме кефиш. Не ли това, си го купа. Ще видя колко пари ще ми останат, ако си купа руфа. Или про понтяка. Кое е първо? Не знам. Също така ще направя един епизод и тогава, която игра събира най-много гласове. Но не, ще снимам и предполагам, че следващата ще бъде Need for Speed World. Или предложете вие коя. Това струва 35к. Това струва 5. Кво е това? Бек. Кво е това? Стана с 8000. Нищожна сума! Айде бе. О! Пас як кола. Но спойлер, от зай се надигна, събуди се. Само диш тука. Like a boss! Нюм. Това си яката кола. Това по-яко от Nissan, бе. Не, не, Nissan е класика. Е, как от трябва? От земята ще излиза пушек, бе, тая игра. Базика ли сме? Я, какво видях тука? О, Макларан! Та количка много скъпичка. Прескъпа е за мен. Айде и едно последно да направя като финал за епизода. Спидар. Какво трябва да направя? Тала вече. Овер. Там тръкли. Явно. Мачка. Чай се, лекичко да го закача. Айде бе! Така, сега ако си имаме това... Айде, сега трекарам 85, ясно. Готово. И затова ми трябваше 3000. Как да я сваля с бола? Сега. Чай да го шим на унион за... И за кола да шим един... Да спомена за кола да ни забудни вечер или... Когато се осъществи това, което правиме с още една групичка, така се каже. Стари познати, вие знаете, ама не мога да се сети са. Вероятно. Правиме проект, който на Коледа вероятно ще бъде осъществен. И тогава ще има клип специален за тази дна, специално заради вас. Това ще бъде моят подарък към вас. Like a boss! Прескочи го, yeah!
И това беше... И това беше от този клип. Кажете дали искате играта, предупреждавам отново. Ще снимам само на историята. Няма да има като сега разни странични в клипа. Или поне в клиповете, ако... Ако ги има клиповете. И да, това беше и... Айде, чао!